С ритуал по полагане на венци и цветя в Шумен ще бъде отбелязан 6 септември, денят на Съединението на Княжество България и Източна Румелия. Церемонията ще започне в 10 часа пред паметника на загиналите във войните шуменци на площад Кристал. Слово по повод празника ще произнесе доцент Стефан Минков, преподавател в Шуменския университет. В 11 часа в знак на почит венци и цветя ще бъдат положени и пред паметната плоча в местността Марашка Кория в село Мараш. В честването ще се включат кметът Любомир Представители на Общинската и областната администрация, общински съветници, политически просветни обществени организации и граждани. Два автобуса са осигурени за гражданите, които желаят да присъстват на ритуала в Мараш. Те ще тръгнат за селото от паркинга на площад Кристал след края на церемонията. Организатори на честването са Община Шумен и командването на Шуменския военен гарнизон.